Законопроект за паркирането в столицата. Така народните представители нарекоха промените в Закона за движение по пътищата, предложени от депутати на ГЕРБ и Реформаторския блок, предимно бивши общински съветници в столицата. Предвижда се паркирането да бъде превърнато в търговска дейност. Целта е глобите и таксите за паркиране да бъдат събирани от Центъра за градска мобилност, а не от съответната община. Патриотичният фронт внесе предложение приходите да влизат директно в общинския бюджет, за да се налага контрол. Ние категорично защитаваме обществен интерес и освен всичко защитаваме и интереса на общините, тъй като с нашите предложения всичките средства, събирани от синя, зелена зона и така нататък, ще отиват директно в общинския. При липсата на всякакви аргументи не беше подкрепено. Че интереси защитава ГЕРБ в случая? Аз не мога да знам, чий интерес защитава, но лично аз изразих своето съмнение, че тук се защитават тясно корпоративни интереси. Предложението бе отхвърлено от ГЕРБ и част от реформаторите, което означава, че приходите от синя зона ще влизат в общинските фирми. Общината ще ги контролира само чрез годишен отчет. Схемата обаче е порочна. За пример бе посочен град Бургас, където от едно паркомясто е получен приход от 10 стотинки дневно. Общинските фирми, за съжаление, са една структура, която през годините се оказа непрозрачна. Нито може Закона за движението по пътищата да бъде използван като инструмент за предотвратяване на злоупотреби. Има други закони. Напротив, сега ще се даде възможност, ако се приеме текста на вносителите, ще се даде възможност на всички общини, където има такива зони, да регистрират търговски дружества и дейността да се извършва вече оттам и да няма никакви приходи в съответните общини от тази дейност. Въпреки съпротивата на Патриотичния фронт, промените в Закона за движение по пътищата бяха окончателно приети на второ четене.